Индикаторът, който ще разгледаме сега, се нарича BBMACD. Включването му става последният начин. Първо трябва да включите платформата MetaTrader 4. Избирате бутон MetaQuotes редактор. След като се зареди, в долния ляв ъгъл избирате бутон Online Library. Меню индикатори, намирате индикатор BBMACD. След десен клик върху него избирате Download. Бутон Compile. След съобщението, че няма грешки, може да рестартирате платформата MetaTrader 4, за да може индикаторът да бъде зареден в менюто. След това отивате на бутон Добавяне, меню Индикатори, под меню Потребителски индикатори, индикатор BBMACD. В прозорецът, който се появява, ще видите автоматично зададени настройки, но при желание можете да ги промените. BBMACD е съставен от два индикатора – Bollinger Bands и MACD. Линиите, разположени в двата края на индикатора, са Upper и Lower Bollinger Bands. Средната линия изобразява сигналите, които подава индикаторът MACD. Когато двете линии на Bollinger Bands се доближат, това означава, че пазарът натрупва енергия и цената скоро ще се отклони в дадена посока. Нека разгледаме примерни резултати от търговия само по този индикатор. При откриване на позиция Sell тук до позиция Buy тук, приблизителната печалба е 129 пипса. При откриване на позиция Buy тук до позиция Sell тук, приблизителната печалба е 85 пипса. При откриване на позиция Buy тук до позиция Sell тук, приблизителната печалба е 108 пипса.